Ой, някой чука. Какво става тук? Странни работи. Добре бе, чакай бе. Който и да си ти, защо чукаш? А, чакай, заето! Спуки. Още по-страшно от преди, а? Какво ще случи сега? Някой ще тресне тая врата? Някой ще влезе с гръм и трясък? Писмо? Добре, господа, здравейте и добре дошли в четвърта алфа на Hello Neighbor. Точно така, нещо, което чакахме с месеци и най-после вече е при нас. Имаше известни спекулации, имаше известни лейкове, каква ще бъде тя, но това е алфа 4. Изглежда малко по-различно и... са ни заборили къщата. Имаме се една хубава къща, а сега са ни направили ето тази малка къща с формата на външна туалетна, само че с малко повече прозорци, с прозорци като цяло и телефон от външната страна. Не. Не. Честно казано, изгарям от любопитство да разбера кой по дяволите прави къщите в Hello Neighbor. В смисъл, погледнете това нещо, ето тук отпред, погледнете този телефон от външната страна на моята къща, в която между другото дори не мога да вляза. Fucking genius. Да, това е къща на нашия съсед, както виждаме. Тя е леко променена. Мисля, че да. Определено няма онези гигантски чаршафи, които висяха ето там, които покриваха тази част от къщата като цяло и има някакви нови неща. Като пример, ето тази фуния, тази тръба, която... Това е медна тръба. Ако имаш цигани в този квартал, тая къща ви гарантирам, че щеше да бъде оглозгана за буквално минути. Но днес сме тук с една задача. Именно да дразним нашия съсед. Както в доброто старо време. Та. What? То сериозно ли се парзалеше по верандата си? Тази игра. Алфа 4 е също толкова гличава, колкото Алфа 3, ако не и повече. И тук имаме една лейка, защо па да не я вземем. И да не му я тресне в прозореца. Защо пък не? И го чакаме, естествено. Ето го скамаза. Здравей, приятелю. Липсва ти прозореца. Какво ще направиш за това? Явно нищо. Долен скамаз. Добре. Нека влезем ето тук, да се сникнем. Ой! Ой! Чул го. Не от самото начало. В смисъл, тук що се нанесох. Поне предполагам, че съм се нанесал. И всъщност... тук забелязах някои интересни неща. Като например този куфър. Оп, штоинг! Тук имаме тиган. Естествено ще направим яйца на... получи. Естествено, тук имаме един тиган, ще направим яйца получи. Както трябва и имаме четка, имаме кашони, еднотворен кашон. Който между другото мисля, че ще стане за гличовица, ако използваме същото... явно не! Ако използваме този стол и го сложим ето тук, но не, може би са пачнали това нещо и какво видях ето тук. Добре, нека да изкараме с този кашон ето тук и да го штайнем ето там. Те, тук имаме ключовица. За какво е тази ключовица? Предполагам за къщата ми или пък не. God damn it. Аха, ето го ключа. Добре, явно не е за моята къща, възможно е да е за колата. Не. Не и за колата. Интересно. Та тук имаме някакви купчета, някакви работи. Интересно ми е. Моля да ги взема? Ноп. Добре. Мисля, че това е всичко, което имаме. Тук естествено имаме лепило. Лепило, което нека вземем с нас. И ще го метем на нашия гаден съсед. Така, за начало, нека разгледаме какво има около нашата къща. После ще разгледаме какво има около къща на нашия съсед. Ще видим какво може да скраднем от там. Но за целта трябва да изхвърля нещо. Да изхвърля, да изпусна нещо. Оп! Добре, това беше много силно изпускане. Holy shtoing! Мисля, че запратихме този диган в стратосферата. Може да го видим там. Shtoing! Ма нещо тук? Блеп! Не, няма. В такъв случай мисля, че е време да се отправим към къща на нашия съсед. Към този... къща на този скамаз. Та, като за начало, нека го проследим къде е той. Не го виждам, което малко много ме плаши. Добре, може би е там вътре, гледа телевизия. Не е там вътре. Къде се е скамаз? Не е в задния си двор. Между другото,
Споменах ли, че и играта изглежда доста по-красиво? Или може би така не се струва, защото предната алфа беше изцяло... Действието се развиваше изцяло през вечерта. Това е ново. Holy shtoinks! Какво е това? Смисъл, това е... Кола? Добре, може би трябваше да започнем от друго място. Като например отете тук и да разгледаме какво подявалите това нещо е там. Та има някакъв паркур в тази алфа. Интересно. До него ще стигнем, евентуално. Така как трябва да казвам, предната алфа, алфа 3 на играта, действието се развиваше изцяло през нощта и като цяло беше изключително трудно да виждаме каквото и да е. Предната алфа наистина нищо не се виждаше и сега съм благодарен на девелоперите, че... девелоперите, че са избрали действието да се развива именно през деня. И нека да цъкнем ето тук. Штоинг! Моля да му отворя това. What? What? Добре, това нещо не се отваря по някаква странна причина. Добре бе, трябва да може да се отвори. What? What? Явно не може. Добре, нека видим за къде подявалите служи ето този ключ. Предполагаме за някой от тези врати. Нека видим дали е така. Оп, не. Определено не е за тук. Определено не е за тук. А може би за ето тази врата. Не, не е за тук. Нещо, което забелязах самите ключалки с по-ниска резолюция, това може би ни подсказва, че ключа не е за там. Но нищо не ни пречи да опитаме, защото всичко тук е ново. О, не, чувам го! Ой, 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 добре. Я слепил! Така съм. И, what, това е? Те двамата прелетяха с 300. Добре, не знаех, че има и улични гонки в тази игра. Обаче аз мисля, че ще ги накажем с този звяр. Вижте го колко злобно изглежда. Мисля, че ще ги накажем. Този нещастник. Освен, че си оставил фаровете включени, има и фенер този път. Така че да. Мисля, че ще е малко по-трудно. Особено в по-тъмните места. Да. Сега, първата ми задача е да разбера къде подявалите ходи този. Запътил се е натам някъде в задния си двор и си е пуснал фенера. What? Това са някакви пиксели, падащи. Штоинг! Добре, връща се към нас. Може да се сникнем от ето тук и така, без той да ни види. Окей, мисля, че можем да се сникнем от ето тук наистина. Добре, тук има някаква водна кула. Тук има два стърчащо нещо гигантско. Между другото... What? Това е нещо... Самото холограмофон заромен в земята? What? И какво подявалите трябва да е това, тази табела? Това е прилича на човешки Boeing 747, който се е загубил един от двигателите. Скамазня. Може би след като те удари от това гигантско високо нещо ето там. Между другото, интересно ми е, ако застана ето тук. О, той едва, не, не, не! О, просто мина през мен. Аз дух ли съм? Кулите просто минават през мен. Да, има, да, гонки по улиците, интересно. Ето го нашия скамаз. И все още не съм намерил нищо, кое знае какво. Нека му претърсим ето тук почтата да видим дали има нещо тук. Штойн! Няма. Може би кофите за буклук. Топ път кофите за буклук са малко по-различни. О-о, май ме чу. Добре, нека не вдигаме много шум и да се сникнем ето тук. Между другото, интересно ми, може ли това да е ключа за неговата кола? Представете ли си, мога да му открадна колата и да се дърпам с нея там джигити, които постоянно търчат напред-назад. Тук изглежда, че си е за цяло моркови, прас и червено цекло. Но нека видим какво има в къщата. Да, още от самото начало тази част тук не е променена. Всъщност няма го това нещо там, където имаше ключ. Не. Добре, нека се пробваме да се стигнем отново, или пък не.
Това между другото много ме притеснява. Това как постоянно излиза. Мисля, че това ще е адски трудна алфа. Първо, защото все още не съм открил нещо полезно. А и защото този постоянно влиза и излиза в къща. Смисъл, какво правиш там? Ровиш в буклука, протягаш се в буклука си. Доста мъдро. Добре, нека да пробваме старата тактика. Именно да влезем ето тук, ето така, штоинг, да затворим вратата. Затвори се врата. Ух, мисля, че успя да затворя нещо. О, what, какво беше това? Това са някакви странни работи. Леле, какво се случва? Добре, избях тук горе на доброто старо скривалище. Може да се скрием тук? Тоест не скривалище, ами нещо. Аха, този прозорец е фалшив. От най-фалшивите и то. Или може би е картина. Ако е картина, не... Да, предполагаме картина. Може ли да се глишнем по същия начин ето тук? Има само един начин да разберем, да скокнем ето тук. Штоинг! И... Къде се намирам в момента? What? Добре, явно не можем. Явно вече нещата не работят по същия начин, защото лампата е най-дия по-нависоко. Добре, нека се опитаем пак. О да, можем. О да, можем. Ето ни тук, отново на това място. Тази част на самата къща е доста подобна, но предполагам горните нива вече са отключени и тук имаме прозорец, който гледа нагоре. Виждам някакви релси, да. Тя ги имаше и на старата алфа. Добре, какво може да изровим от ето тук? Има буркани слепило, има шкаф, в който няма нищо. Какво беше това? What? Да, това са картини. Изплаши ме, holy, що с това нещо ме изплаши. Тук имаме цветя, имаме всякакви неща. Викам дали този ключ случайно става за ето тук. Oh no. Кво се случи току-що? Окей. Мисля, че нямаме работа тук. Мисля, че тук няма ключове, но пак има нещо друго. Окей, видяхте какво си ти. Какво си ти? Това е лейка вътре в къщата. Well, goddammit! Добре, тая лампа, ако не спира се клати. Явно не може да влезем ето тук. А, не, всъщност, what? Можем. Добре, явно някой е забрал как да играе играта, но нека видим дали... Това нещо тук е също. Да, отново предполагам може да скочим ето там. Оу, това тук е нещо ново. Или по-скоро свети по доста по-различен начин. Не знае, но да, тук определено има някакви други скамази. Та, имаме кашони, имаме всички стари работи. Естествено, те врати са заключени. Нека видим дали ключа пак става за ето тук. Може и да става. В интерес на истината. Ноуп! Дори съм забравил как се отключва. Просто хвърли ключа по ключалката и ще се отключи. Много мъдро. Та, определено не съм намерил нищо полезно. Но знаете ли какво? Нека да рискуваме ето тук и да скочим. О, топ път го направих както трябва. Отново имаме ключето там, който естествено няма мога да дръпна. Тук имаме някаква ключалка. Така да, някакъв превключвател. И нещо, което се движи нагоре надолу. Holy shtoinks, какви са тези светлини? Holy shtoinks! Това е нещо крипи. Това влак ли беше или нещо? И между другото, тук са го направили изключително лесно за скачане. Няма нужда да си играем 10 000 часа да прескочим това нещо, тази скамазия. Просто тук има някаква издължена дъска, което е nice. И тук има някакви неща. Това са някакви обувки, които са странни. Имаме ключ, имаме неща, които... Честно казвам, не знае как да достигна. Нека се върнем ето тук и да разгледаме какво има нагоре. Тази врата отново е заключена. Моля да използвам ключа. Ноуп. Ноуп. Да, това е същата стара стая. Те изглежда, че някои стаи са запазени от старата алфа, но други не са. Има някои нови неща. И естествено тук всички тези страшилища, глупости, лампи са нови. Тук имаме косачка между другото. Штоинг. Има ракетка. Моля му я хвърля по него, представете ли си? Е така, штунг! Само че я държиш малко наобратно, мой човекс. Така че да, ще имаш проблеми с хвърлянето. Ключ. Ноуп. Добре. Явно този ключ е безполезен. Явно не става за никъде. Добре, нека се разтърсим, защото съседа вече идва. Или, не, нека се скрием просто ето тук. Ще направим е така, штунгвация. Идваш ли?
Видя го през прозореца. Интересно. Добре, нека излезем. Нека потърсим още и самата къща. И предполагам, че когато той ни залови достатъчно много пъти, нивата започват да стават адски трудни. О, ето го, ето го! What? Какво беше това? Трепни, трепни имаше. Добре, този ключ за къде подявалите става? Хвана се на собствения си капан. А, не, не. Загубих си ключа, нали? Отново е вечерта. Явно се редуват нощи вечер. Не знае как точно. Но тук имаме ключе. Нека го штойнем и ще го оцелим със тази ракетка. Интересно ме е какво ще стане. Къде си искам аз? Бягай! Ето го. Така ще направим. Туинг! Добре, очаках нещо малко по-различно. Това... По принцип, ракетките не летят така. Моля си я взема. И между другото, вече не стига чак до ето тук, до ето тази част на пътя. Стига само до ето тук. Което е найс. What? Какво беше това? What? Ей, скам аз! Добре. Стига само до тук. Добре, това е интересно. Трябва да намеря къде се крият ключовете. Всъщност имаме някои стаи, които може да проверим. Например, ето там кухнята. Например, ето там хола. Мисля, че също ето този хол там може да крие нещо. Но тези две стаи ще разгледаме в следващия епизод. Надявам се този да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите. Преплеснете лайк бутона. Ще съм ви адски благодарен, ако го направите. Също така, не забравяйте да се абонирате. Знаете колко много ми помага това. И завършваме следващия път. Чао!